Повечето хора знаят, че не могат да огънат тази лъжица. Но когато осъзнаят, че всъщност няма лъжица, тогава могат да правят всичко с нея. Същото е и с парите. Ако решим да се преборим с финансовите си проблеми, няма да успеем и те ще ни смажат. Но ако променим подхода си, с едно щракване на пръсти, нашия живот ще се промени от непоносим към мечтан. Как да се случи това нещо, може да научите на семинара за управление на личните финанси.